Не знам. Това е за Бог да прости. Монстре. Какво ти дароха да ядеш? Брат, някаква халва толкова разкашка, на че лошо ми стана. Брат, кой че? Устата ми. А поне имаш ли вкус на халва? Не, има вкус на гриз с ядки. Ииу. Малко пеку например. Прасно ти покана. Бате, уби ми устата. Аз днес вкус няма да усеща повече. Това как се яде? Не ми казва, че баба ми не... О, не. Не, това не става. Колкото по-стар ставаш, толкова по-слабо започва да ти работят вкусовите рецептори. Тя баба ти може... Напълно съм съгласен. Напълно съм съгласен. Даже на май вкусови рецептори няма. Сипа си боза с бира комбинирано, брат. Майко! Вау. Тя е обоняния няма, ако питаш ме. А поне вижда ли те колко си красив? Да, това вижда, то не може да не ме видиш. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И ако сте нова в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрите от ZoneBG и промокодът HEX за отстъпки в DesktopBG. А сега, приятно гледане! Айде да направим как се предлага, брак, okay. Искаш ли? На пръстен. Айде! Правим го! Няма да го правя. Така, аз правя мъжът, ти прави момичето, само от... Не, всъщност откъде? Имам идея. Имам тя идея. Е? Правя жената, ти се води по мен. Не! О, брат! Направи ги на сватба. На сватба? Чакай, стой. Значи трябваш черен костюм. Една секунда. Ей, това се води за черно? Не, ще използвам вълна, защото ти така или не ще тръгна с вълна. Монстър вълната ми викат. Да. Ето така... Това ще бъдат краката на младоженеца. Трябва да му сложим един колан. Секунда. Слагай му колан. С жълто ли? Не, с бяло по-добре. Така. Само че това ще бъде сиво, за да може да се отличава. Ето така. А обувките му какви да бъдат? Стой, кафяви. Ето така. И сега нагоре отново черно с бяло. Ей така. Тук и подава пръстена. И колко... Малък мислиш да го направиш, така да е, колко голям мислиш да го направиш като човек? Ей толкова, той няма да бъде голям. Опа! Ръцете насам. Нагоре главата вече. Като мога да му удължи ръцете малко и така. Веднъж да реши да направя нещо малко и ти... Ей, аз го правя малко моето! Какво? Не е голямо. Стой да ви мучите така добре ли са. Опс. Добре, идеално. Чакай, поза. Трябва ми червено за устата. Опс. И едно носленце да му направим. Ето такова, леко кремаво. Боц! Косата! Каква да бъде косата? Това се е главата му направи по-голяма. Достатъчно голяма е. Направи моя по-добре. Достатъчно му е голяма. Като искаш, толкова не е. Само да посмееш да сложиш нос на жената.
Чакай. А, виж, той се една. Стой, стой, сега ще ги изравним, ще ги изравним. Ще му вдигна тялото, не се притесняваме. Дай по-бързо само. Ай, сега ще ги оправя. Къде ми избяга това? Така. Оп. Добре, готово. Не, така изглежда, все едно е болен нещо. Той не е. Мале! Слендърмен! Слендърмен и Слендрина! Не знам дали има такова нещо като Слендрина, ама... Има, има! Ама не, няма да го правя така. Трябва да си е истинско. О, Боже! Трябва да ми твоите очи. Чакай. Стой, че трябва да му вдигна коланчето. Бяло. Ето така. И сивото. Ай, тук ще го направим. Така. Окей, идеален е. Направо прекрасен. Каква коса да му правя? Кафява. Като обувките ще му направя косата сега. Колко много кожа има. Е, така, какво ще кажеш, какво ще кажеш? Дебели му гнусните ръце. Не, не, няма как да му ги отдебеля. Човек намали просто тана, е така. Виж, е така. Стой. Полни са. Стой, ей, така е добре. Виж, е така, все едно има, нали ги знаеш ти. Да, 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 да. Нещо не е правилно, ето. Диамантен пръстен или златен? Назад. Стой, сега ще проверим кой ще седи по-добре. Ама учи напри на жената, бе! Стой, бе, първо! Така, виж. О, ма, това става ли за пръстен? Не, не става. Ами това? Направи му очи. Но е, това става, това става. И е така, и на неговата ръка. Ще и... Да правиш ли нещата? Да, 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 стой, стой. Същите очи ли искаш? Аз ги имам готови същите, секунда. А носле? Никакво носле ще аз загрузиш. Виж, даже плюс ти направих. Ууу, браво. А, имам друга идея. Не, не ми я пипе. Не бе, не за тебе. А, виж, чакай, забравих. Така. Това дали ще се получи са? Да, ама разбира се. Що не ми дава да го сложа, бе? Не. Няма да излезе да направим, може би, дървен пот или нещо такова. Все едно са в църква. Чакай. Ще дава два пръстена. Е, така. Какво толкова? Където и за сменянето на пода. Така, добре ли? Идеално е. Очите бъгнаха обаче. И смени ги. Бързо, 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 бързо. Запълни. Добре, браво, идеално. Еми, айде! Да но спечелим, то друго не остана какво да направим. Как се казват, как се казват? Кадрина и Тошко. Кадрина. Не е ли по-правено Катрина? Не, Кадрина. Кадрина, окей. Не, знаеш какво? Не, няма, да, правим. Защо започна с нашето? Как ще гласуват хората? Майко, ужас, всички дават супер пуп. Кво е това? Това е огромен портал пръстен. Ето това е Соник пръстен, а не. Ето ти пръстен. Знаеш, що ще не спечелим, защото нямаме пръстен. Его, Соник и пръстен. Ей, това ще спечели. Ой, ужас. Как ще спечели, бе, брат? Ей, такова нещо исках да направим и ние. Не му се ви... Напълно съм наясно, ама виж ги, тези двамата са стари и са... Това отстрани го подрази, да. Защото диамант е по-голям от пръстена. Ужас, казах ти, че това ще спечели. На кое място сме? Трето. Порто му не, око... Искаш ли да направим Шарингам? Не, айде да направим един бос от Терария. Eye of the... нещо си там беше.
Правим ли го? Правим не, го. Защото не го знам. Сега ще го пратя, стой. Няма ми го пращаш, аз ще импровизирам. Правим две еднакви очи, пиксела, правим две отделни очи. Аз го правя хей в този лоб. Не, стой, имам друга идея. Ти пробвай на идеите, мъкни. Какво правиш ти бе, човек? Около терари. Пиксел арт. Имам перфектната идея. Така. Ти имаш перфектната да, идея. Не мога да повярвам, че Бай Монстър има перфектната идея. На мен ще ми трябва малко помощ. Не, няма да ти помагам. Ох, защо? Ти намери кога да не ми помагаш. Сам ще се справям явно. Сега ще видим какво ще направим. А ти моята идея правиш, само че пиксел арт, така ли? А, нямам си идея какво правя, просто... А, летящо с... 5 не спало 10 години. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Всъщност това няма нужда да е чак толкова назад. Трябва ми или лаво сега, брат. Почва се, истината. Така. Абсолютно същото правиш като мен. Твоето око няма ли лаво? Е, чака, аз още не съм го започнал, моето око. Има ли лаво? От твоето око ще има ли лаво? Ох, сега ще видиш. Аз правя ли лави при пола в момента? Не знам какво ще правя. Черно. Ей, това цялото ще го направя черно. Монстре, правиш абсолютно същото, просто нямам думи за тебе. Защото не пожела да се включиш в моята постройка. А реши да си я правиш сам. Защо когато имам идея, ти не си съгласен и после правиш същото? Откъде ръчна? Така. Окей. Ръбчетата да махнем. Твоето е пиксел арт, моето е 3D. Сега да махнем и тия ръбчета. Ето така. И да си го довършим назад. Както трябва. Нали, няма да е точно както трябва. Баш как си трябва. Стой да видим какво ще направим. Тебе толкова ще те бия, че нямаш си идея. Какво пак искаш? А, нищо не искам. Това може да го направим доста по-бързо. Ема сапа съм две. Е, сега са две, да, едно пиксел арт и едно истинско демонисто око. Ако някой не знае, това е бос от Терария, който е играл. Аз съм бос, но го оправя някак си явно. Е, той е доста известен всъщност. Със сигурност си го срещал. Защото съм сигурен, че не съм, но окей. Така. Сега започваме да му добавяме червените петна. Ето така. Оп, оп. Трябва да съм много и навсякъде. Ох, тука съм забрал да го запълня. Ето така. Да видим колко човека ще се сетят за абсолютно същото и ще го направят едно към едно с нашето. Никой. Опа, не това. А, тука липсва. Така, не. Кофти място. Така, тук добавяме. Тук може, не, тук не може. Две минути имаме. Как се справяш ти, как върви? Не мога да видиш сам. Какво викаш? Можеш сам да видиш. Чакай, струя си моето очо. Мога да му добавя едно бяло петно, ето тук. Да изглежда по-яко. Мога да му добавя още ленти.
Ей така. И още червено. Моето е готово. Добре, радвам се. Аз ще му добавя малките приятелчета, които са около него. Ето така. Тези тук. Да, те ще бъдат най-добре. Ето така. Уу, монстър е. Добре. Става. Да, едно и също око, направено по два различни начина. А, моето има лилави пипалата. Е, се тая. Пак започваме с нашето, защо? Човек, ние сме прокълнати днес. Брат, назад. Как ще гласуват хората? Дано да е позитивно, че... Не знам. О! Чакай, това не е ли от Междузвездни войни? А, буквално като Междузвездни войни, ама... А, Наруто. Окей. Okay. Не видя Наруто. Еми, виж му окото. Ооо, това е от таласа ми ЕОД. Мисля, че е просто рандом извънземно и се е сложил око по средата, ама що казваш? Какво е това, бе? Голем, голем, голем. Мале, много голям! За репорт. Баба Яга. Това няма нищо общо с темата. И отново, те са могли да направят цялото лице, а не само око и вежда. Синьо око. Окей, това е красиво. До някъде. Това какво е, кървящо око? Пак някой друг си мислил, че има баба Яга. Какво? Четвърти. Това спечели? Сериозно? А, не, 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 не. Това е отвратително. Как успя това да спечели, а ние четвърти? Как ние не спечелихме? Нашата постройка нямаше дори... А, това е отзад на окото? Майко. Разбрах каква е идеята, но... Все пак, нашата булка и двете очи мисля, че бяха яки. Надявам се хора да са ви харесали, защото очевидно днес нямахме късмет. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!